в понеделник. Стой. Да. Мъничко стана. Мъни. Да, тук съм. Ето така ще гледаш по-добре. Дръж. Вие всички снимате? Не, тук сега слагаме. Няма проблем. Я смайл. Абе, мамо, бе, ти не взех сега кучето му. Добре. Айде да ми звъннеш, ако искаш да ми изключиш. Това ще върна обаждане. Ела, че падна това. Добре. Чао, лек ден. Напикай ли се? Що да се напикаеш? От страх? Ей, зърчовина. Приятел се тръска. О, да. Я да снимаме и това красиво кученце. Защо по-добре? Лоскай се. Не ви там. Я дай една усмивка. Кучето. Кучето. Разкошно. Така, че това един